Кампания за събиране на пластмасови капачки във Варна се увенча с успех. Хиляди хора предадоха своите капачки и така помогнаха за спасяването на човешки живот. Неонатологичното отделение във Варненската АГ болница получи ценна апаратура, закупена със събраните средства от рециклирането на отпадъка. Така, капачка по капачка, стана възможно купуването на тази аспирационна система за недоносени в животозастрашаващо състояние. Дава възможност при деца с усложнения, конкретно пневмоторакс, да се дренира въздуха от гръдната клетка и в този смисъл значително да се подобри състоянието на детето. Тези неща са изключително скъпи, с ограничения бюджет, с който разполагаме, е трудно собственото закупуване. Успяхме на 14 юли 2016 година ние от Сдружение Аз вярвам и помагам дарихме на АГ болница професор Димитър Стаматов Варна аспирационна система за торакален дренаж за отделението по неонатология. Благодарение на всички вас, от началото на кампанията през ноември 2015 година до март 2016 година, само за 5 месеца ние успяхме да съберем над 4300 кг пластмасови капачки. Над 2 милиона пластмасови капачки не отидоха на болничето, а отидоха за рециклиране. Кампанията за събиране на пластмасови капачки продължава. Всеки, който пожелава, може да се свърши с нас на Facebook страница Аз вярвам и помагам. Успяваме заедно, продължаваме. Благодарим ви и събирайте пластмасови капачки в кашони, торби и чували, но не и в туби.